Банда, здравейте и добро утро. Пиши. Аз съм Анди. Така. Аз съм Боби. И вие сте с сутрешното шоу. Да. И какво от това? И какво от това? Айде, банда, здравейте и добро утро. Днес сме 11 март, понеделник отново. Точно в 10 часа, както винаги. Както винаги, днес е време да поставим тема на седмицата, тема на днешният епизод, и днешният епизод ще е специално за форумите и в частност за един от най-популярните и най-противоречиви форуми в цяла България, именно BG Mama. За това говорим. Мамо. Да, като начало обаче трябва да дадем, както обикновено, малко повече история. Мама рапира. Мама рапира, мама набира. И напира. Мама набира, рапира. Да, така. Форумите, известни още като интернет табла за съобщения, са една от причините интернет да е толкова голям пространство, дълбоко. Значи те са го задълбочили това пространство. Те действат като централизирани места за тематични дискусии в много по-голям мащаб и по по-специализирани начини. Може да намерите форуми посветени на всичко, от пейнтбол до спортни коли, от видеоигри до аниме, от мода до технологии. Първият софтуер, посветен на формулния протокол, е World Wide Web, WW. Да, това, драги дами и господа, означава 3 пъти W, World Wide Web. Добре, искаш да ми кажеш всъщност, че... Моля? Какво? WIT, което цялото наименование е World Wide Web Interactive Talk. Да, но www означава World Wide Web. Да. Това е известен факт, може би. Искаш да кажеш в началото, че причините интернет е толкова голяма, че заради форумите те така задълбочават процеса. Искаш да кажеш, че в случая BG Mama форума го свързваме с жените, които задълбочават проблемите от мухата правят слово. Това ли искаш да кажеш? Значи BG Mama е чист пример, хора, колко разпиляно е женското мислене. Влизаш вътре и намираш... Откъде знаеш? Ти не си влизал в BG Mama. Виж сега, аз не съм, между другото, както може би някои от вас са отговорили на анкетата ни в YouTube, имате ли профил или нямате в BG Mama. Не можахме какви са тя, защото не видяхме какви са ни статистиките там, обаче, както ви казвам, Жоро ги знае, много неподготвени. Нямам профил, аз нямам профил BG Mama. Ти имаш? Никога не съм влизал в BG Mama, никога не съм имам се 3 интересувал. профила. Естествено, че нямам профил. Затова питам откъде имаш тази информация. Жорко, профил BG Mama? Просто Жорко. Просто Жорко. Про Алеко Константинов Жорко. Да. Нали, про 100. Жорко, така. Да имаш малко още или нямаш повече? Няма повече, да. Нямаш повече. Кажи за BG Mama. Така ли? С BG Mama. Така ли? Важно е да кажем. Всъщност този World Wide Web Interactive Talk е разработен от W3 Consortium през 1994 година и от тогава има стотици форумни софтуерни пакети, драги дами и господа, включително PHPBB, InVision, vBulletin, MyBB и други, което няма никакво значение. Това са софтуерни пакети. Всъщност това, което се опитваме да ви кажем е, че форумите обединиха още преди години хората в различни, както групите в днешно време в Facebook, нали, събраха едни хора, които се интересуват от едно и също, имат едни и същи интереси, да дискутират, да обсъждат и така нататък. За разлика обаче от нашият BG Mama форум, който дискутира, както знаем, от рецепти за бебешка супа до ядрена физика в Ковентри и разни други. Да, и фермата, и игри на волята и всичко. Сега, обаче много важно, това е като... Това е интересно, че там можеш да влезеш с един профил, който е инкогнито, който е анонимен, докато в приема Facebook и другите мрежи те знаят кой си, или поне там трябва да си направиш друг профил, за да прескочиш. Да. Но във форума задължително си просто един никнейм. Което довежда до задаването на едни така доста интелигентни, интересни въпроси и отговори съответно. Интересно за BG Mama е, че български форум за бременност и майчество, създаден през 2002 година от Марина Кузманова. Сайтът се утвърдил като общност на майки в България и форум за споделяне на лични мнения, опити и препоръки между родители. Точно така. Сайтът съдържа над 500 теми, свързани не само с зачеването, майчинството и възпитанието на децата, което явно му е била основната идея,
А през годините той се разраства до платформа, в която потребителите силно се интересуват от красота, кулинария, здраве, туризъм, смяна на накладки, смяна на маслови филтри. Излитане на новата ракета на Илон Мъск и разработката на Тесла автомобили и така нататък. Изкуствен интелект, каквото се сетите друго, да. Поддържа се актуален... Пърне на килими в София. Аз ако искаш да редиш всичко, ще изчакам, то няма да стигат 4 предавания. 2-3 дена. Така, поддържа се от актуален справочник за лекари, педиатри и болници, млечни кухни, детски ясли и градини и търговски артикули, необходими при отглеждането на бебета. Което е някаква безкрайна тема, ние с тебе знаеме. Да, бебетата са една безкрайна тема, ние с тебе знаеме. Между другото, сега търговските правим артикули асоциация за домашни любимци. Те са като едно бебе. През цялото време, защото изискват грижи, изискват си много гледане, разходки. Като малко дете. Въпросът е, че що се отнася до пазарна икономика за бебета, има толкова много продукти, толкова много неща и толкова работи, които уж ви улесняват ежедневието и майките ги купуват и те остават неупотребени никога вкъщи. И знаеш, след Втората световна война идва времето на беби бумерите, раждането с мащаб на супер много бебета, което изстрелва естествено пазарната икономика нагоре в изработката на детски играчки, стоки. кукли, стоки, колички, какво ли още не. Намерете в интернет, може да направим някакъв епизод за беби бумерите, може да не направим. Ако ви интересува, си проверете. И така, да продължаваме по съществената част, в която... Просто Жорка в недоумление, брате. Ма защо ще направиш епизод? Какво? С бейби бумерите. Затворил съм му тапчетата. Затворено тапче ли бе, батко Жори? Искаш ли да го отворим? Пип. Браво, батко Жоро на Моторо! Отворихме тапчетата обратно. Така, сега сме вече в небезизвестният форум, бебе. Ама чак сега, много е важно да кажем отново, че вие се намирате в женският месец и започваме с каква тема, господин Бакърдже? Съвети за запознанство, за жени. Това е най-важното. Това са популярни теми в сайта BG Mama. В случая тук 18 470 човека са прегледали статията, има 619 мнения. Интересно е сега ние да ви кажем от мъжка гледна точка дали тези съвети са адекватни или не. Не знам дали са писали мъже, не знам какво дали са писали жени, но те първо предстои да разберем. Да, сега ще прочетем някои от коментарите, за да видим точно какво е мисленето на дамите в този сайт. И ако пък някой може да си изведе... Дали има навътре някой мъж, който се представя като 100%. дама и пише 100% името на жена? Да. Има ли такива? Има ли такива ви дам? Какво? Добре, не. Я дай ви сега нагоре. Сега, какво ни показваш в момента? Дай да видим какви са съвети. Да не сме предубедени какво? Така, само отгоре, без да четеме цялата информация, брате. Така, съвети, майко мила. Общи съвети, 32 страници има тук за запознанство. Чакаме, това е едно обратното. Към нас мъжете за съвети, нали, за запознанство и така нататък, ние сме по-просто устроени от жените. По-скоро, ако на мъжете им трябва съвет за... Ако на мъжете им трябва съвет как да се запознаят за жените, ще им трябва такова голямо разписание и такъв наръчник. Те са по-сложно устроени жените от нас. Да, те затова виж, те сами си написали. Значи първия, внимавайте с личната информация, забравете предразсъдъците. Ето виж, това е, защото явно отиват предубедения на срещи, не като нас мъжете. Ние мъжете сме по-прости хора. Къде отиваш на среща? С кой? Мисля една мацка. Добре, отиваш там, ще виж какво ще стане. А те явно вече тръгват. Да. Той такъв ли ще, гледай му ръцете, че не по ръцете се познава колко му е голем. Да, не, аз виждам ръцете, понеже преди 3 години и 4 месеца във вторник бях говорил с един подобен мъж, той пък се занимава с това, неговия братовчет Еди Къси. И аз там съдя, че той човек... Пазете се от мъже, които проявяват собственическо чувство или несигурност. Това как ще го разбереш, като се видиш с него? Ето, най-елементарното е следващото. Бъдете себе си. Как ще го разбера? Просто бъдете себе си. Та-да, край. Чак. Не забравяйте, че първата среща не е интервю за брак. Леле! Що бе? Има и такива дами. Не, ето го принца. То се оказва, че само коня. Той е принца някъде изостанал. Общите съвети включват и съвети за поведението. Значи, виж, нали беше, не забравяйте да бъдете себе си, обаче пък явно... Не се страхуйте да направите първия ход, драги дами. Значи, мили дами, вие трябва да сте мъжа в тази среща, защото вие ще правите първия ход. Първия ход, какво ще рече? Значи, ако драги дами, т.е. драги господа, вие, които гледате, ако вие си смятате, че вие сте ловили плячката, глупости. Плячката се оставила да бъде ловена. Бъдете точни и виж следващия. Следете езика на тялото си. Значи, искам само да те питам. Тук говорихме, бъдете себе си и после следете езика на тялото. Демек, бъди себе си, обаче
Следи езика на тялото. Да, защото... дръжте се пак. Нали, не сключвай ръце така, не заставай защитна позиция. На масата с дланите надолу. Така... Избягвайте спорни теми, оставете го да ви почерпи, забавлявайте се. Ай, стига това на последно място. Виж сега, дай сега вече да направим да видим някакви коментари и му остави го това извадено от някъде. Да. Дай нещо да видим нещо по-интересно. Нещо по-интересно, Жора. Вероятността в наши дни да срещнем това, тук не е анонимно, мисля, че. От кой е коментара? Sunlight and Shine. Добре. Вероятността в наши дни да срещнеш любовта на живота си в такъв сайт, може би за онлайн запознанство говорят, е изключително ниска. Мъжете са там, за да търсят секс и да намерят женско внимание, ако не друго. Ако го намерят, им се вдига самочувствието, ако не, обвиняват жените за надути и се озлобяват. Виж, и жената не е виновна. Чакай сега, само питам нещо. Комуникацията в онлайн пространството не е ли като комуникацията на живо? Ами да, обаче там... Мъжете търсят секс само в онлайн пространството ли? Бе? Да. Те ще го търсят в сайтове за запознанства, вместо в порно сайтове и разни други. Не, става дума, че когато се запознаеш на живо с някой мъж, говоря женска гледна точка, какво? Той защото не е в онлайн пространство. Ако тръгнете с намерението да търсите сериозна връзка, най-вероятно ще останете разочаровани. Значи тук не спазвате господче Sunlight and Shine. Един от първите основни общи съвети, не бъдете предубедени. Има и буквално... Изгубих смисълта. Кукумицинка е написала, те и мъжете имат нужда от съвети. Не, много повече имаме нужда от съвети, често казвам. Вие сте си написали, драги дами, вместо на жените, тук 32 страници общ наръчник, как вие да се държите на среща и после дай надолу, дай да намерим. Това тук два коментара... Чакай, бързаш. Дай надолу. Мисля, че чата е отворен, за да допълниш от сърце, бла. Мисля, че подобни съвети, примерно каква стойка да заема жената, са леко обидни спрямо интелекта на днешните жени. Феминизма тук е на високо ниво. По принцип е трудно да се... прави такова съдържание, не е просто жалко, че няма да го четеш това. На мен не ми се струват адекватни с съветите. Стойката си е важна във всяка ситуация. Представете си разликата да седнеш разпут или изгърбен или да се изправиш хубаво, уверено. А като не ви харесат сайтове, къде си търси една жена партньор. На мен в бар ми се струва далеч по-малък шанса за сериозни намерения от някой мъж. Сети какво ще я кажа. Познавам хора, които са запознали в онлайн пространството и имат успешна връзка, брак, деца и така нататък. Така че това според мен да, може би по-голямата част търси това, но винаги всяко правило има изключение. И това не означава, че когато на живо срещате, задължително пък ще е обратно пропорционално. Тук, Джордж, да видим следващата тема, докато обсъждаме. Тук мога да ти кажа само, че в крайна сметка погледни за колко неща да мисли една жена за разлика от Ама човека поне си казва още начало какво трябва да прави жена му, да няма после не разбрае. Стойка, език на тялото, да не влизаш в сериозни теми, да не правиш това, да не правиш онова. Смисъл това, ти като се замислиш, ти по-добре не ходи на тази среща, ако ще отговаряш на всичките тия правила. Нашето мнение, смятам, че имам тази възможност да говоря и от името на двамата, съвети за запознанство и първа среща, драги дами и господа, просто бъдете себе си. Така или иначе през останалото време ще трябва да бъдете себе си и ако човек срещу вас е вашия човек, просто бъдете себе си. Да, не мога да държиш стойка цял живот. Да, това е. Има такива, ето се опитват. Има, ама не става. В смисъл се в някакъв момент, че сгафиш или ще покажеш истинското си. Ужасни, смешни срещи. Нека се посмеем, разкажете за някоя ваша смешна или ужасна среща. От мама Бубер коментар. Мама Бубер. Да. Имах в ученическите си години среща, на която вместо гаджето се появи маминка му и със сериозен тон ми забрани да излизам с сина й. Ти представяш се? Още от началото. Първа среща. Тещата. Няма да. Ако обичаш. Нали знаеш, Марике, петък вечер няма никой на нас. 8 часа, какво ще кажеш? Тя 8 часа там съм отишъл в петък вечер в 8 часа, почуква на вратата. Няма никой. Така, запознани общ познат. Отидохме на кафе, аз пих някакъв коктейл, а той кола. После аз си поръчах още един коктейл. Той сигурно ще е на кола. Разговорът хич не вървеше. Искахме сметката и аз желая да платя, защото моята част от сметката надвишава многократно неговата. Той обаче отказва. Окей, човек е кавалер.
и вади от задния си джоб пачка с 1000 левове. Ама наистина 1000. Не знам как е седял цяла вечер на нея. Да, въпреки пачката... Те са изстанали като на скуби-ду Чичкруч. Да, въпреки пачката, така и не се видяхме повече. Еми той човек още от първата среща... не. Може само вие псевдонима. Ти виж какво запомнила. Мила ми Шнапси. Той от първата среща... Шнапс! Тя е пила Шнапс, Треки Джос. От първата среща, като видял, що пара си изкърчила и повече няма да се видите. Да! Не, бе, брате, пилци. Така. Аз виж кое прави впечатление. Това, което не е много е направил впечатление на нея. Запомнила пачката. Не знам как е седял на нея. Така беше, една страна. Аз викам, в Италия съм кулата в пиза, излизам с кулата в пиза на среща. Така, Бубулина бейби, може малко ми правиш само комента, брат ми. Буля ти Жорко. Бубулина бейби. Скучна среща. Излязохме с въпросното момче. В чата беше забавен, като съм го виждала с други момчета в компания. Също ми изглежда такъв, нали, забавен. Но що ми излязохме двамата, само се усмихваше идиотски. Все го питах нещо, а той ми... Ами да, а ти? Все кратки странни отговори ми даваше. Доста често гледаше играта си на телефона и среща свърши. След като си изпих напитката, защото пък не издържах на тази скука. Ми общо взето не сте били един с друг. Да. Той човек, може и просто да е бил много срамежлив печагата. С приятелите, да е отворена, като види жена и да сгъва цирка. Така, Мейхем. Сещам се за една среща гореща. Преди да излезем, момчето ми звъня 2 пъти. Първия път ме пита дали да се обръснел. Майко ми. Ти представи се бръсне ли? Втория, за да разбере как ще съм облечена, искал да бъдем в тон. What the fuck? Fuck the what? Да, тя верно пише вода. Да, така пише. На самата среща аз си поръчах бира, при което получих коментар колко много не харесва момичета, които пият бира. Грозно било. След тази среща имаше оферта за нова, но уви, животът и биричката ми бяха по-скъпи. Живота и биричката ми бяха по-скъпи. Искам да прочита в такъв случай нещо много важно. Бате... Не, много е готино. Кой се обажда на жена преди първа среща да я пита да се обръсне? 13 причини, поради които бирате за предпочитане пред жената обаче. Ето, как беше? Мейхем ли се казваше? Мейхем. Случайно виж това видео, случай 11 причини са. Да, обаче пред жената можеш ти да го имплементираш пред мъжа. Да. Първо, винаги може да имаш една бира. Второ, бирата не вдига скандал, когато къснееш по нощите. Трето, бирата не се сърди, ако след като я довършиш, сграбчиш друга. Четвърто, при всяка бира си сигурен, че си първият. Не трябва да къпеш бирата преди употреба. 6. След употреба не трябва да се кълнеш на бирата във вечна вярност. Да, това също. 7. Бирата изглежда също толкова добре сутринта, както и вечерта. 8. Бирата е отлична на вкус и след 3 часа тенис. 9. Бирата не изисква предварителни игри. 10. Бирата никога не плаче. 11. Винаги можеш да споделиш една бира с приятели. 12. И с презерватив бирата доставя същото удоволствие. И 13. Бирата никога не закъснява. Може да споделиш с приятели. Пак Мама Бубер. Мама Бубер, това пак ли? Тя ли пише? Значи според мен, виж, Мама Бубер е задала въпроса, защото е искала да сподели. Така. Обаче, за да не си споделя директно, защото то няма как. Да. Кажете някаква история, я разкажете нещо. Слушай, чакай, аз ще кажа, сега ще виж. Да, видим какво написва Мама. Бях излязла вече един път с едно момче и се бяхме разбрали за втора среща, когато в денят, 2 часа преди среща ми писа, че брат му си бил взел диван и той щял да му помага да го носят по стълбищата. Казах, че няма проблем. След 30 минути отново писа, че се било отложило и сме могли все пак да се видим. Съгласих се, но след близо час отново ми писа. Ами аз тук срещах едни приятели в парка, ако може да отложим за утре, примерно. На следващия ден вече, когато ме пита за нова среща, директно го отрязах. Само да ти кажа, полезно 13. Какво значи полезно? Това е лайкче по-скоро. Лайк, да, нагоре палеца. Да, общо взето Мама Бубер, тя се оплакала просто от пичагата. Да, общо взето пичагата още на първия път е демонстрирал, че тя не му е приоритет. Да, брат, оплакала се жената, сега какво прави. Така, я да я видим, Жор, кой го написал коментара следващия? От Анджи, едно, тия са ми забавни да ги чета. С моя съпруг се запознахме в един бар. Ма това едва ли е смешно? Разменихме си телефоните с уговорка някоя вечер да излезем да пием по нещо. След 2 дни ми звъни и се оговаряме в 7 часа вечерта. Да дойде с колата да ме вземе от нас. Обяснява ми марката и цвета на колата, тъй като аз не я знам каква е. Това е като това клипче излезе наскоро. Кое? Като имаш скъпа кола. Имаше едно клипче шорт излезна наскоро в българи.
Един пичага отбива и пита: здравейте, на къде е, еди си, кое? Той вика: виж това Порше, е там, бялото. Да, това е мое, а другото е там. Да, това така, затова се хвалят мъжете, това е, хвалиш се или с колата или жената, като нямаш жена с колата. Ако е тъпа колата, значи вече не знам какво правиш. Така, аз не знам това, когато става 7 часа вечерта и аз надничам от прозореца дали той ще дойде, а навън вали като из ведро и е тъмно. Бре, този човек закъснява с близо 15 минути и тъкмо да му тегля една и колата спира пред нас. Аз с чадъра притичвам, отварям колата, здрасти, голям дъжд и тъна, а отсреща пълно мълчание и аз тогава зацепвам. Объркала съм колата и шофьора. Извинете. Човека и той: излезе ми късмет. Като на филм. Излизам аз с конфузен и в този момент фаровете на друга кола отзад ми присвяткат и моят излиза в дъжда и ми вика: тука съм, тази е колата. Човека от 7 без 15 стои и ме чака, ама няма кой да го види. Много се смяхме тогава, след още 2 дни станахме гаджета и след година се оженихме. Иначе не му излезе късмета на първи. Не, то тъп. Съжаляваме, господин без късмет. Да, господин без късмет, много тъпо. Ти влезне жена в колата нагласена за първа среща. Добре, да речем, че тук вече са се взели. Ужасни смешни срещи. Ти имаш ли нещо, което сещаш в момента? Аз нямам, не се сещам. Дами винаги трябва да помнят и помнете, мили дами, че ние мъжете мислим много просто. И не помним. Просто. И това вие помнете, че ние не помним. Точно сега, това е много важно. Да. Добре, там някакво да кажем. И сега сме на как да помогнем на мъжа си. Аз мога да ви разкажа една случка. Имаш брошка, нали? Имам, да. Екстра, разкажи. Това беше с първата ни приятелка. Аз исках да изненадам, защото тя имаше много тежък ден, обаче аз нямах възможност да отида да я взема, обаче исках да я зарадвам все пак и си казах: ще взема една роза, ще я сложа на входа, с една бележка, ще я напиша, за да може като се прибере уморена, така като види розата да се усмихне най-малкото, което е. И правя го това нещо, тръгвам си аз по задача след това да върша и на следващия ден приятелката ми пише и вика: знаеш ли, аз нещо много интересно стана вчера, прибирам се аз от училище такова и отивам на входа и гледам целият вход се събрал и гледат нещо на входа. И вика: какво става? Ми вика: видели някаква роза оставена там и всички седят и снимат, питат кой е това, кой е оставено. Една роза? Да, печели си от една роза. И всички там се разпитват: ама кой го е направил това? Не знам си какво, не знам си що. А ти не написа ли името? Аз си оставих на мои си инициали, нали, ама те всичките... Кой е това? Каква е тази роза? Някой тук... Остана, това не е едно време, между това може не, защото ако не си беше написал инициали. Това може да е малко като мафиотско послание. Да се накефи и му каже: леле, Иван ми изпрати роза. И Жорко. Да, добре. Жорка, знаеш, че има такива мафиотски послания, точно с цветя или с забити брадви в предните капаци на колата. Затова се е добре, че не са заградени с полиция. Има такива. До утре, моето момче, и си ти следващия. Да, Жоро мафиото. Между едно време аз така слагах на жена и родички. Той баща ми може за това да е казал: това момче е по-добре далече стои. Справи ли си... Бивши гадже каза, да. Аз сетих какви щуроти съм. Защо се разделих? Слагал ли си... Да речем, че явно не бяхме един за друг. Слагал ли си под дръжката на автомобила пари? Защо ще го правя това? Слагаш така на предното стъкло на късани розички и отдолу бележка с някакво послание и в нея, примерно, пари. Не, брат, за какво ще го правя? Не знам, аз съм го правил. Много яко. Какво са, имаш ли ги парите? Да, бе. Добре. Как ти, колко? Така, минахме през съвети за започване на връзка. Ужасни и смешни първи срещи. Стигаме, като си фанеш половинка и вече премине известно време с него. Какво става, Чичуан? Знаете ли кое е най-интересно в днешно време? Кое? Да бъдеш обикновен човек. Това е изключително интересно и много рядко може да се види. Да бъдете обикновени, спокойни, нормални хора, автентични, натурални, без да се правите много готини и да парадирате с материални прибивки. Минахме през съветите за познанства. Мани го това са. Готино е, готино. Аз много съм обичал такива автентични, различни, нормални хора, които ме очароват с тяхната... Ти се върна на първата тема. Съвети за познанства. Това е истината. Всичко друго, като го видя, че ми е фалш и ми е отгоре и то ме отблъска пък колкото и красива ще е. Стигаме до спор с половинката. Минахме тази тема. Ти сега за включи от нищото.
Спор с половинката. Това е втора стъпка. След като вече намерите автентичния прекрасен човек, който е себе си, може да разберете колко много той може да бъде себе си. Така. Като иска с нервите. Да, и като спрете с дете играш с стойките с чупенето и стигнем до тези истини и се стига до споровете. И са попитали спорове с половинката. Music Passion Girl. Здравейте, здравейте. Любопитно ми е вие за какво най-често се карате с половинките си. За какво са най-сериозни ви спорове и как изглеждат нещата след това. Интересно ми е, защото на всички ни се случва да спорим за нещо и да се скараме и за нещо дребно, и аз за нещо не чак толкова дребно, но искам да видя как вие се справяте с ситуацията, защото имам нужда от личният ви опит. Дай да видим, Жоре, как се справя и какви съвети. Аз веднага имам отговор по тази тема. Ние мъжете имаме два варианта в този живот. Или да бъдем прави, или да бъдем щастливи. Точка. Нали така? Виса, ето. Тъпотия, душия. Последният ни спор беше за това, коя е най-добрата форма на витамин D. И достатъчно ли е само седенето на слънце, за да си го набавиш. Спорът приключи без разрешение, но и без сърдити. Това е важно. Ето, тук е било интелигентно. Без сърдити, щом е свършил без сърдити, значи било интелигентен спор. Да. За какво спорите вие, авторки? Защо, колко и как? Да дадем съвет, ние ще трябва да дадеш и ти. Така. Статия ли пишеш или курсова работа? Да. То между другото, да. Спорове между мъже и жени. Споровете ни винаги са свързани с темите, в които е силен, но пък аз имам глобален поглед и подхождам философски. И това го кара да се взира още повече в детайлите, които мен не ме интересуват особено. Накрая си казваме, че и двамата има какво да дадем за разгръщането на темата и спорът приключва. Няма сърдити. Преди бях добър слушател, но сега съм решила да съм лоша и споря съвсем целенасочено. Откакто споря без емоции и не просто заради спорта, а с идея за стратегическо целеполагане, имаме напредък. Така е, Гандалф, отвори портите. You will not pass! Споря. Няма да премине. Стратегическо целеполагане. Значи не спори вече така просто. Тя има си стратегия, има план. Има просто мисия. Да не влага вече така. Да. И просто да е в играта. Затова да бъдеш просто в играта. За принуда. Кара с него и накрая, отиди да изхвърлиш букука. Сега ти се изхвърля букука и след това ти се ходи до магазина. Да. Айде, газ. Така, последно се скарахме, защото още не ми е насъдил спанък. Увиках го. После седнах да си чета форумчето и ако не беше попитал, въобще го бях забравил. Айде сега ти кажи у вас как е и какво те накара да подхванеш темата. Да, не ми беше насъдил спанака. Спанака ли бе? Ти спанака като не го насъдиш, това е проблем. Нямам какво да кажа по темата. Спорове има. Аз се чудя дали не ми беше насъдил спанака, има някаква друга... Да, разбрах, да и обърка салатите. Жоре, може ли само кой е написал следващия коментар малко надолу така? Happy Dog е написал. Спорове има, обикновено... Написала. Не се знае. Да, може. Спорове има обикновено около малки деца, болести, безпаричие, намеса на чужди хора в отношенията, било майки, свекърви, жена е и така нататък. Всички тези неща ги минахме в последните години, в такава хармония сме, че чак няма за какво да се караме. Пълна скука. Когато човек знае какво очаква от срещната страна и го дава и получава, не влиза в излишни спорове. Тоест, вие сте постигнали една хармония и това вече ви е скучно. Не, брат, това е. Дай му известно време той почва да се усере след това. Пречупи мъжа си просто. Аз стръм. Викам, то тук е много скучно, бе. Няма спор, няма с кой. Скара си биете една по един шамар тук. Виж сега, между другото, тук то ще излезне тъпо за пред дамите, защото сме в женския месец, обаче винаги съм се чуил тези по-старите мъже. С времето си обясних, нали, вече факта, що винаги са едни такива кимат, съгласяват си и после си правят каквото си искат. Нали? Като беше млад и аз това съм се чудил. Ама винаги сега... съм се чудил. Сега като вече съм така доста години, даже 9 години, вече съм... 13 някъде. Да, семейен с 12-13. Жена ми и си викам на къла, вече знам. Вече знам защо. Да. И вече го прилагаш. Просто казваш, окей. Достигаш, между другото, достигаш едно много висше ниво на мъдрост. Да. Това е да бъдеш мъдър. Не, това е да си пестиш собствените нерви. Това е и мъдрост, това е интелект. Нали разбраза целенасочено каране. Ето. Без емоции. Трябва да им е интересно. Обаче тя не знае той дали няма емоции, тя ще отиде да го захапе за нещо без емоции. Нарочно, да. По принцип има точно този момент, в който ти говори нещо и ти не реагираш първия път. Тя ти го повтаря.
Ти просто поглеждаш, Кимаш и си мислиш за... Да, но най-добрият вариант в този момент да го направиш. Или може и на третия. Но не знам защо на 6 месеца ми повтаряме също. На всеки 6 месеца. Така, последно се скарахме, защото цяла седмица не съм намерила време да си измия колата. Не мога да му обясня, че не ми се виси 2 часа на автомивка с малкия. Обикновено за такива глупости се караме. Сериозните неща ги решаваме бързо и без спорене, но дреболиите... Битовизмите. Много точи. Да, аз също ходя да мия на жена ми колата. Защото пък не си представям тя. Не, че не може тя, ама не. Малко тъпо го е поставил пичагата. Карина 88 написала коментара. Тъпо е, че твоят господин те остава... Как ще го остави с детето да ходи да мие колата? Поне да беше гледал детето през това време човек, нали? Да. 2023 година, 9 ноември в 1:09 е написан коментара. Дай надолу, Жоре, още малко. 8 набор. Да. Все още не е успял да научи мъжа си, че трябва той да ги върши тези работи. Това не е добре. Ето виж, у дома спорим често за това, че с детето, като ми помагат в кавички е написала, никой ни помага. Това е вечната тема. Да, все е на 50%. Сиреч другите 50 трябва да си ги свърша сама. Демек избърсва си проекта, ама не си го избърсва като хора. Това много ме ядосваше още едно време. Значи... Ако ще вършиш нещо, свършил как трябва, не наполовина. Просто да отчетеш детето. За мен отбиване на номера за тях си е голяма помощ. Нямала съм право да се сърдя. Бесяват ме честно. Иначе не спорим. Само се бесява, без спор. Направо преминаваме към беснотията. Той е добър в едно, аз в друго, детето по-прилича на него. Няма начин, 2:1 са у дома и мнозинството печели. Почивам си, като ги оставям да се справят сами 2 дни в месеца, не поредни. Махам се от къщи, правя нещо любимо само за мен. Връщам се презаредена и готова за предизвикателствата им. Добре, мъже прави ли го това според теб? Дали изчезва за по 2 пъти? Да, ще изчезне, да. Не, ама защо ние не го правим това? Защо те имат нужда от това нещо? Между другото, много мъже го правят, ама... Правят ли го? Има мъже, които го правят, да, аз имам... Да, ние ходим на работа да си почиваме. Да. Нека да преминем към следващата тема, която е как да направим така, че жените да не ни се сърдят, когато те са виновни. The Stranger. Между другото, това е много готино. Това дали е публикувано са от мъж или от жена? The Stranger е странният тип, който е мъж според мен. Жените винаги ни се сърдят, когато има някакъв проблем, дори и когато те са виновни за него. Особено тогава. Въпросът ми е, има ли начин да направим така, че поне тогава да не ни се сърдят или поне не много? Ето, човек отворил, оставя една вратичка, поне не много. Това означава, че е почти невъзможно да не ти се сърдят и така, евентуално поне не много, нали? Айде, ако може. Класиката. Извиняваш се, макар че не си виновен. Токсична връзка. Точка. И това е написано от наивница на средна възраст. Не мога, бе. Скотка на профилната So Lucky е написала: да, има, признаваш си без бой, дори и да не си изцяло виновен. Отделно трябва да си познаваш жената. Не са всички еднакви, всяка си има слабост. Между другото, много съм ти благодарен, ако малко ми увеличаваш шрифта. Аз се сърдих и се правих на интересна горе-долу до около 23 годишна. Откакто пораснах. Не ми се е случило, това е айда. Не ми се е случило да се цупи, да правя фасони и да чакам извинения. Някаква детска градина е това. Не знам с какви жени си имаш работа, но би трябвало отдавна да са надраснали градинската и училищна възраст. Не е вярно това. Винаги хората, даже и на по-сериозна възраст, могат да се вдетинят и да си кажеш, добре, това са стари хора, па се държат като тинейджери. Това е... Някои надрастват, други не. Някои дори да са надраснали в един момент, пак им се отключва това. Откъде е това нещо със сърденето? Според мен това е от егоизъм. Когато си егоист, прилагаш такива тактики, които са манипулативни и сърдики се, за да постигнеш твоето. Или да накараш този отсреща, ти си манипулатор. Манипулативен егоист, който прилага тези неща, макар и несъзнателно да ги прилага, за да се получи неговото, за да е той отгоре. Прав ли съм? Аз мисля, че съм прав. Не! Естествено, че има случаи, в които и мъжа и жената с право се сърдат, говоря, когато не е с право, когато се изопачават нещата, защото когато ти е казвано направи това и ти не го направиш, или жена направи това и тя не го направила, и ти казва да, ще го направя, и после не го прави. Що не го направи? Имаш основания, нали? Говорим за тези нормалните неща, ги изключваме. Става дума за това, което се прилага чисто егоистично, манипулативно и много хора просто такъв има характер, и много жени, има и такива мъже. Не говорим тук даже за полове. А говорим, че когато ти го прилагаш това нещо, какво постигаш и с каква цел? Разбираш ли?
Брат, виж сега, аз имаше тук пак някои шорт видеа, които 100% зрителите ни може би се попадали. Или си честен дори пред себе си. От един индиец ги правеше, много му се кефих на него, защото той правеше с жена си. Трябва, ако намеря нещо, да публикувам линкове отдолу в тия епизоди. Ако не ги монтираме в последния момент, може и тия неща. Не, той живее в Америка, просто по националност е индиец. Както и да е. Човека казва, нали, лежи си на дивана и жена влиза и се сърди. Що се сърди? Защото лежи? Що лежиш пак, бе? Да, и сега даже имаше едно друго клипче, което е направил пък от гледната точка на жена си. Нали? Мъжа ми току-що легна на дивана и дава опции. Нали? Да му каже да ми донесе нещо, да му каже, че трябва да направи нещо или да го оставя да си почива, което е задраскано. В смисъл няма как да го оставиш да си почива. Но ако ти продължиш да си лежиш на дивана, значи тя ще се сърди. Значи, такива... Притежават някакво такова вътрешно чувство, че трябва да контролират нещата, как да ги какво се значи, случва. Значи, аз женското мислене си го представям като един пъзел, братле, дето просто върви насам, удря на заето и така. Има десетки входове, докато направи правилния изход накрая, сложна работа. Разбираш? Това ви напомня на една котка във Фейсбук. Аз за това казвам, ние мъжете сме просто устроени, ние имаме една права черта, ако ни кривнеш леко, става тъпо, защото ние не знаем да се оправим на там. Демек, ние сме Ребут, рестарт. Да, ние сме по-прости. Добре, просто устроените елкариотна клетка. Слушай, имаше във Фейсбук една котка, където се и гледа, така намръщено и отгоре пише: мразя всичко, което мърда. Това, което не мърда, бутам го и него го мразя. Защото вече мърда. Да. Добре, да я продължим тук. Добре, къде сме, Бата Жорко? Ти изчетеш надолу, добре. Така, от тук ли сме? Кой е този потребител? Еунария. Еунария написала. Айде сега, има ситуации, в които е очевидно кой създава проблема. Съществуват и такива мъже. Не мисля, че има решение на проблема, та вече не бих си губил времето в търсене на такова. Не ми го увеличава обаче. Това е токсично поведение или най-малкото е признак за човек, който не е особено емоционално интелигентен. Емоционална интелигентност, ако не сте гледали епизода, може да го видите над главата на Чичо Анди, се появи. Много сме емоционално интелигентни. Да. Според зависи, т.е. според жената. В един случай казваш, че ти си виновен, макар че може да нямаш общо с случката, друг път ти успокояваш и казваш, че тя няма вина или грешката се е случила случайно. Но пък фазата няма проблем, може да я издразни още повече. Най-често като я видиш ядосана и нацупена, без значение защо, а то обикновено е и не е ясно в повечето случаи защо е ядосана, просто я оставаш да й мине. И може да предлагаш някакви отвличащи вниманието мероприятия, но по-лежерен, ненатрапчив начин. Значи оставяше да я мине и някакви отвличащи вниманието мероприятия. Това не те ли пречи на дете, бе, братле? Децата като се разреват, такива и ти го хващаш и почва, ще дрън ръкалките. Ама не ти ли прави впечатление? Нещо му отвличаш вниманието, разстрелваш начин. Защото това е натрапчив тук. Добре, да по някакъв друг начин те казва, лиш, ходиш пък купиш нещо, дадеш, то така, вече не се сърди, нали така? Правилно ли го разбирам или аз бъркам нещо, не искаш да говориш срам те пред камерата, ще те бият като се приведеш. Ама така е. Не, брат, просто си мисля, че както отдавна казвам, ако има някой човек, без значение дали е жена или мъж, който да е разбрал мисленето на жените и да го обяснил по елементарен той би бил гений. Начин, някъде ще има дигнат паметник. Аз съм бил цяла България. Да ми дигнете паметник. Такъв паметник не съм виждал. Дигнете ми паметник. Къде ще го дигаме? Ти не си. Да, защо? Къде ще ми го дигате? Не видете ми. Тук почваш да размишляваш пак по мъжки начин за женските теми. Добре. Да речем, че греша. В което е близко до невъзможно. Ма не е ли така? Напишете ми в коментарите, не съм ли прав дори седнал. Има ли нещо съпоставка между поведението по някой път на някои жени с децата? Не на всички, естествено. На някои поведенчески форми и стереотипи на... Виж са, брат, това е самото мислене тук. Значи от това, че искаш да си нежния пол и да се чувстваш уязвима, до това, че какво ще ми кажат, че ние сме нежния пол, ние сме по-силни от мъжете и можем да се справим с много повече неща. Това до голяма степен. На тати момичето, на тати детето, на тати... Виж, това са две тотални крайности, бе, човек. И тия две тотални крайности... Има много голями мъжкарани. Може да имаш карани, направо повече мъже от мъжете. Да, това е абсолютен факт, но въпросът е, че тия две крайности можеш да ги видиш в
една и съща жена. В смисъл, много често мога да видиш от аз искам да съм нежната. Но едното преобладава 90% от случаите. Не, има го като изравнена стойност. Аз ти кам, това е... За жена ти ли говориш? Не, и другото, което е, че им чувство, че това е като барче, в смисъл мести се и където цели живот. Защото аз не съм намирал до сега изравнена стойност. Има как да няма. По-скоро едното преобладава. Но как ви да е? Има сигурно, той в интернет простанат само като чуеш върто. Аз искам мъж, който да е повече от мене, да се чувствам спокойна, аз да съм нежната, обаче аз съм жена, която може да се оправя сама, аз съм такава, и трябва да ме слуши, и трябва да ме слуши, обаче няма такъв мъж, не се намират такива мъже. Влиза в група, си без бутонки. Да. Искаш да имаш и капитанската лента. Това ли ни беше последната тема, бе, Жори? Да почнем още един коментар. Така ли? Не, това не е последната тема. Георги! Коментар. Да, най-често като я видиш ядосана и нацупена без значение защо, а то обикновено и не е ясно в повече случаи, просто не го прочетохме. Това е отдолу са отговорили на... Да, предния коментар. Как Сийка е отговорила. Като да отвориш предпазливо вратата, да метнеш към нея 2-3 шоколада и да се уметеш след качето. Само ги фърляш и бягаш. Да. Вау, това ли е последната тема, Георги? Сигурен си? Да. Така, мили дами, не забравяйте, че ние... Разискахме най-екзистенциалната тема в света. Да, която няма отговор. Сега не взимайте въобще е сериозно този епизод. Ние просто... Всичко е майтап и в крайна сметка това са вашите коментари в BG Mama и нашите... Като цяло, ако трябва да дадем някаква оценка на сайта BG Mama... Тежката дума е, Георги. Има някакви полезни коментари, има някои не толкова полезни коментари. Така че има от всичко по-малко в BG Mama. Пак казвам, това е сайта, в който Жорката ни е подбрал тук доста културни теми, така да се каже, които разискват взаимоотношенията между мъже и жени и срещите и семейния живот, което всъщност е много яко, но тук може да намерите и смяна на накладки, добри сервизи в София за боядисване на преден капак, какви са най-добрите тенджери в Kaufland. Продажба 97 година. Също така да добавя, че в сайта BG Mama има специалисти по определени теми, които са наистина специалисти, които могат да отговарят на ваши въпроси. То има, брата, има и някои много налудничеви въпроси, които ти не си ни извадил тук днеска, слава Богу. Като каза специалисти, една жена отишла за преглед при гинеколог, обаче в коридора не може да се ориентира и вижда ни доктор. Извиняйте, трябва ми гинеколог за преглед. Вие ли сте? И той каза ми, не съм, ама мога да погледна, ако трябва. Да, има специалисти, но има действително и много така неадекватно зададени въпроси в този сайт. Не вярвам. 100% всеки от вас минимум един път е попадал, като напише, примерно, брат, пишеш някакви супер странни въпроси, типа, ето къде ние, примерно, оборудване за камери, как се борави с камери или разни такива неща в Google и на 3-4 място ти излиза отговор и зададен такъв подобен въпрос в форума на BG Mama. Пишеш в следващия момент, брате, аз ще ти дам личен пример. Само секунда да ти пише, да ти обясня. Имах, знаеш, една кола, дето имах много проблеми с нея. Да говорим. Как ти да е чуплива кола много. Имах определени специфични проблеми. Търся в интернет решение на специфичен проблем с специфичен номер на грешка, който аз имам. И намирам, че има такива отговори в сайта на BG Mama. Обсъждали са това. Дамите са попитали, явно са имали проблем. Това другите дами отговарят, обаче то настървено. Мен ми се случи това, мен ми се случи това. Готино е, че все пак има някакво място, някаква общност, където в крайна сметка всяка една дама може да се почувства разбрана от всички, някакво тяхно си пространство на дамите. Онзи ден попаднах на една тема, да, защото опитвам се да осмисля това, което говориш и до една степен е така, но сега ще ти кажа една тема. Каква? Една дама беше написала, че нейният приятел е приключил акта между тях върху нея, пък тя го събрала в бурканче и го сложила в хладилника. И тъй като тя била готова вече да има дете, а той не, с принцовка пръснала там, където трябва това нещо и въпросът беше дали може да забременее. И драги дами, като видя нещо подобно, тази книга иди ми да я изям направо и да си я бия през едното хода и ми излезе през окото, разбирате. И се чудя какво се случва на тази земя.
Всички ли сме от едно място? Всички ли имаме гънки тази глава или всичко е това? Добре, Жора, искаш да отворим тук тема, братле. Инвитро вкъщи. Как да си направим инвитро процедура вкъщи? Общо взето има всякакви поръчителни глупости, има и неща, които са полезни. Добре, прочети един вид за да край. Така, не, 7 съображения, които жените трябва да имат на ум. Те са бързи. 7 съображения, драги дами, които трябва да имат на ум. Първо, след като един мъж е стигнал до луната, значи може да го последват и останалите. Второ, ходете с по-млади мъже, така или иначе те никога не съзряват. Нали знаете, пубертета на мъжете е до 40-та година. Трето, помнете, че ерген е мъж, който е пропуснал шанса да стъжни живота на някоя жена. Между другото, само да ти вметна тук, братле, казват, това е нещо като народно такова върви. Виж един мъж на 30, такъв ще е цял живот. Ние сме наготвени цял живот, значи. Четвърто, жените не правят мъжете на глупаци. Повечето от тях са от типа направи си сам. 5. Най-добрият начин да накарате мъж да свърши нещо е да намекнете, че е твърде стар за тая работа. Да, това е провокация. Provocation. Yeah. Те са старици това. Hold my beer. Дръж ми бирата. Кой не може? Аз ли не мога? 6. Ако при запознанство мъжът пита какви книжки харесвате, отговорете му без заобикалки чековите. 7. Не. Това е писано в Америка, нека е това виц. Тук е за Помнете, че за мъжа чувството ви за хумор не означава да му разказвате вицове, а да се смеете на неговите. Ауф. Да. И защо кучетата са предпочитани пред жените? Стига, чете от тази книга, бе. Не им пука, ако днес не сте се обръснали, не им пука, ако вечеряте с секретарката си. Ако ударите куче, няма да ви съдят за сексуален тормоз. Благодаря ви, че бяхте с нас тази седмица. Гледайте и следващата седмица едно по-усмихнато, по-ударно, по-прекрасно и по-вкусно утрото. Не забравяйте, ако имате някакви проблеми, да влезнете и да си направите една регистрация в BG Mama. Все пак да разгледате дори и от интерес и да подкрепяте създателите и поддръжниците на тия форми. Също така, може да поръчате с 20% отстъпка тези прекрасни истински биосокове от сайта, който ще видите под описанието. В описанието. Нямам се, Първия линк в описанието. С код FARMER, който ще видите изписан тук отпред на екрана. Код FARMER, 20% отстъпка на прекрасните сокчета, сушени домати, кайси, сливи, смокини и череши и всичко. Farmer Sprite, 100% натурални, произведени в България на достъпни цени, сокове и разни други. Гордостта на фермера. Да. Така че ако сте горди фермери и желаете да пиете нещо адекватно, приятно, детоксикиращо. Не, ако не са горди фермери, защото те в гордите фермери вероятно си имат такива. Ако сте хора, които обичате да пиете истински сокове, купете си от тях. Да, благодаря ви, че бяхте с нас тази седмица. Абонирайте се на нашия канал, тъй като 90% от вас не са абонирани, а това не е добре за нас. И ако съдържанието, което ви правим, ви харесва, не забравяйте да ни подкрепите с Super Thanks бутона, който може да намерите долу в коментарчета. Дайме един бутон, много хубав Super Thanks. Сърчице с доларче. Натиснете И го. ние сме така сърчице. И в лева приема. Да, всичко става. Добре. Аре, До нови срещи и до петък, нали така? до петък, да. До петък. Ай. Чао.